Смяташ, че е кратък, дори човеко като мен. 73 години, баба Кратия. Да не викаш, че са и три, като са и две. Това ти ги навърших. Еми да. Еми, трябва да се подкараш. Що си подкарал, значи... Щом си е подкарал, това значи не си още завършил. Хайде, да е. А, така! Търговска по царя, даже Полеге, всяка вечер се разхождам и ми е добре. срещу идат Пенагана, Семерада и Стефана и още 52. Да си като мен, млад ерген, ще се чувстваш и влюблен се най-блажен. Вярвай в мен, вино жените